Здравейте, уважаеми зрители! След известно прекъсване отново подновяваме предаването Кота Спор. Днешната рубрика съвсем обяснимо и съвсем нормално да бъде подчинена на матча между Левски и ЦСКА, или между ЦСКА и Левски, завършил при равенство 0-0. Почти го уча. Равенството или какво трябваш да учим? Да учим. Първо право, че не спомня, че било вишен дерби. Само името на единия отбор позбърка. Издърняваш отново. Нищо не съм объркал. Има разговорен стил, има и писмен стил, има и официален стил. Ако не си забелязал, доста, дори левскари се използват същия стил. Ако не си го забелязал, след че съм го забелязал. Включително Наксико Сираков има стил, за който ще говорим след малко. Ти мога да го използвам. Започвам с фаул старт, нека да говорим по същия стил. Но от фенове не съм чул някой да го употреби, това те е наричан тип разговорен стил. Аз съм чул от доста левскари и коментатори. Добре, давай нататък сега. Дори от президента на българския футболен съюз. Ми какво да давам? Второто изречение ме спря, давай се. Като се направи това формирование и президента на българския съюз, значи, и тогавашния изпълнителен директор Павел Колев малко по-различно говори, как и да е. Тотално издребняваш, сега казвам ти го. Давай, давай. Излишно и тотално издребняваш темата. Те е толкова обширна като цяло. Не, просто се очудих, че поне пропусна едното. Кое да пропусна? Като не кажа, че е вечно дерби, пак бива. Ми то се пак вечно дерби. Аз като читам всички. Ето вечното дерби на телевизиите, там го излъчваха да анонсират. Поредното издание на вечното дерби, там 150 победи, 100 и не знам си колко загуби и равенства и тези подобни. Аз някакъв сблъсък, който съществува от 7 години, не знам как мога да се окачества. Тръгна в лоша посока, в крайна сметка този клуб е приемник на стария клуб, така ли? Спортен ли? Къв са водите? Ами спортен, не спортен, приемник е. Щом го търсят футболист от преди 15 години, значи е приемник. Приемник. Еми приемник, не приемник, знам, че е приемник. Защо плаща тогава борсата? Не, то си има документи, бе, Георги. Има си документи, бе. Документи. ПФК Литекс се преименува на ПФК ЦСКА София. Тогава защо не си тесат от ПФК Литекс Тангариня борчовете? Питай Тангариня, аз не мога да... Питам Тангариня. То го отсъди съда в Лозана, не Тангариня. Отсъди го, а пък адвокатите на ЦСКА София казаха, че всичко било маркетингов ход. Не знам какво са казали адвокатите на ЦСКА. Айде бе, не знаеш. Айде бе, не знаеш. Какво са казали адвокатите? Че защитаваха тезата, че това било маркетингов ход. Ема значи на едното място имаме интерес да сме Литекс, на другото място имаме интерес да сме ЦСКА. Трябва да се връщаме 5 години назад да говорим едни същи глупости. Естествено, че това клуба е ЦСКА София, премик на Литекс, там от Обединение Сетра поле ли не. Те трябваше да го правят, те са го направили. Правилно ли не? Аз реши да те похваля, че... Ти реши да не похваляш, обаче излишно променяш темата още преди да започнем да говорим. След като са извършени актове, юридически плащане и не само юридически, и какви ли не там неща, които бяха свързани, документални, финансови, банкови, какви ли не, в крайна сметка клубът даже не ми се говори повече по темата, защото излишно загубихме и наше време, и време на хората. Добре, да. Така, матчът 0-0. Слаба игра на ЦСКА. Това е лично, категорично мнение. Всъщност, дали е лично или не, те го показват и статистиката го показва и всичко възможно, както и мнението на коментатори, на специалисти, на самите футболисти, дори от ЦСКА. Един удар към вратата за целия матч, нищо от това, което се очакваше като претендент за титлата, нищо от това, което се очакваше като отбор, който беше доста солидно подкрепен от публиката, нищо от това, което се очакваше за самата атмосфера на стадиона, който беше на практика почти запълнен от към свободни места, продадени, което създаде една доста прилична, доста добра атмосфера футболна. Но това е. В края на матча Левски изтърваха гол, т.е. не гол, изтърваха дуспа. Дуспата не винаги е гол. Поредно изтървана дуспа, вече им загубих бройката колко е. Добра намеса на Бусато, който беше улеснен от удара на Ивелин Попов. Много битка, много тичане, нерви по терена. За щастие не се стигна до ексцесии както на терена, така и по трибуните. Особено, така може би се очакваше от синия сектор да има някакви провокации, за щастие нямаше. И 0-0, от което не печелят и двата отбора. Левски си има своите цели, ЦСКА си има своите цели. Подариха си по една точка, но лично според мен повече трябва да съжалява отбора на Левски. Най-вече заради пропусната дуспа, а и като цяло стоеше една йота по-добре от ЦСКА, за голямо мое съжаление, обаче това са фактите.
Не знам как ще продължи шампионата. Две точки става разликата с Лудогорец. ЦСКА приема Лудогорец на стадион Българска армия. Домакинският фактор там влияе много, за разлика от Разград. Но с тази игра, моето мнение е, че отбора не е готов да стане шампион. Кой каквото иска да казва, не е готов да става шампион. И вече е късно и за селекции, за каквито да е било рокади, за каквито да е било, каквито да е било промени. Единствено, което може да помогне да се устиска така, това място, е раздаване на 100% във всеки матч, без значение какъв е съперника. Аз не обичам думата 120% или 130%, защото това е малко нереално. 100% са 100%. Повече не може да има. Сега, вярно има терминология, да надхвърлиш себе си. Да, ако използваме тази терминология, във всеки матч трябва да надхвърлят себе си, за да издържат на това, което им предстои. Защото те играха също един разколебан отбор психически. Тук казвам психически разколебан, иначе доста добре подготвен, тактически, физически, игрово, с една много стабилна защита. И разбира се, като цяло едно много, много, много добро игрово поведение, което беше сформирано последната година и половина от Мари Стоилов. И като казахме Мари Стоилов, предлагам да спрем системата за ЦСКА или ЦСКА София, както искаш го наричи. Защото лично според мен по-интересните събития последната седмица, бих казал дори и месец, се случиха в от лагера на Левски. Излишно е да ги анонсираме. Не би трябвало да ги анонсираме, защото всички знаят какво случи. По-скоро какви са изводите според теб, Васко? И какво предстои? За съжаление, по една или поради друга причина нямахме възможност да направим предаването в точно тия турбулентни дни, които бяха на Герена. Май в обратен ред първо почнем от двубоя между ЦСКА София и Левски. Няколко думи за сините, след като ти си каза мнението за червените. Първо държа да похваля три аспекта от синия лагер. Номер едно, разбира се, е публиката. Очакваше се сериозен отлив на фенове след това, което се случи на Герена. Нищо подобно. Бяха се запълнени секторите Б и В. Подкрепа от първата до последната минута. Така както наистина приляга на феновете на Левски, така както цял живот показва, че подкрепят своя отбор, но в особена степен и последните три години. Тук категорично бяха опровергани всички скептици, че едва ли не двата сектора отредени за феновете на Левски ще пустеят, нищо подобно не се получи. Второ, поздравления за футболистите на Левски, които превъзмогнаха психическия срив, който неминуемо е настъпил след напускането на Станимир Стоилов. Колкото и да се очакваше, че това нещо ще се случи, когато вече то е факт, няма как да не повлияе на футболиста, защото вярвам всеки един нормален привърженик на Левски, всички от футболистите, защото те реално целият отбор е... как точно го кажем, селектиран от Станимир Стоилов. Общо взето беше подменен почти целият състав с много малки изключения, откакто Мари се върна начело на Левски. Та няма как и на самите футболисти да ни им е неприятна тая раздяла, да ни я приемат лично, тъй като лично Станимир Стоилов ги е избрал и ги е наложил. То не е една огромна част от тях, но всички станаха известни, вдигнаха се значително цената, именно благодарение на работа на Станимир Стоилов и неговия екип, защото обикновено казваме Станимир Стоилов, а в крайна сметка той работи в екип с други специалисти. Най-вече Цанко Цветанов, който неизменно през цялата му тренерска кариера е до него. И не на последно място, поздравление за Елин Топозаков, за пореден път показа, че е изключително отдаден на каузата Левски, на идеята Левски, не избяга от отговорност, защото спокойно можеш да кажа, аз си водя втория отбор, сега точно преди матч с ЦСКА София да поемам отбора, да вземем да загубим, не пое си отговорността. Също така си поел отговорността и след края на мача, макар че за всички е ясно, че Ивелин Попов изпусна дуспата, а не Топозаков.
Той каза, аз съм виновен, аз съм го определил за изпълнител на, на дуспите. Точно по този начин, апропо, реагираше и Станимир Стоилов след кошмарната серия, в която Левски се намира от към пропуски от бялата точка. Той също казваше, че аз поем вината, аз съм определил изпълнителите. Явно, че това е ахилесовата пета на, на Левски, особено този сезон. И вчера, ако не се лъжа с тебе, си говорихме, като ти казах, че се сещам само един път отстранихме автентичното ЦСКА след изпълнение на ДУСП, всичко друго е кошмар. Но особено този сезон вече стана малко прекалено с тия пропуски от бялата точката. От евротурнири отпаднахме, суперкупата загубихме, от купата на България отпаднахме заради пропусната ДУСПа. Такво ли не беше? И Славия включително обърка тогава, обърна. Тогава също и Вилим Попов пропусна ДУСПа. Ако не бяха тия ДУСПи, може би щяхме и ние да сме в битката за титлата, а ние сега да не знаем дали ще се класираме в евротурнирите. До тук някъде може би да приключим с двубоя. Раздаваха се момчета, играха, видимо има инерция от Станимир Стоилов. За мен, що се отнася чисто спортно-технически, е въпросът до кога ще продължи тази инерция от Станимир Стоилов. Топозаков каза, че няма да променя нищо и с право. След като до момента това, което конструира Станимир Стоилов, върши работа, макар и по най-черна серия от 11 поредни мача без победа, отбора играеше добре, върна се към победите. Ето вече колко станаха, ако не се лъжа, 5 мача без загуба. Преди мача с ЦСКА София бяха 4 поредни победи. Значи 6 мача може би без загуба, както и да е, не е толкова от значение. Браво също така на отбора, че продължи добрата серия срещу ЦСКА София, макар че можеше да е още по-добра. Грубо 450 минути без допуснат гол от отбора, който играе на Българска армия, което мисля, че е едно доста добро постижение. Да се върнем вече, казахме, че почнем отзад напред към по-борните събития. Аз лично не... До последно се надявах Станимир Стоилов наистина да преосмисли решението си и да остане начало на Левски. И между другото съм убеден, че ако Станимир Стоилов водиш този матч, Левски ще го спечели и то с лекота. Поне предвид показаното, увидяното от вчерашния двубой, си мисля, че ако Станимир Стоилов водиш двубоя, Левски ще го вземе. Дали ма не го води? Не го води. Да, но не го води. Затова към аз до последно се надявах Станимир Стоилов да остане начало на Левски. Ако не за винаги, защото е ясно, че всеки един левскар, поне до преди тези бурни събития, искаше Станимир Стоилов с доживотен договор на Герена. Аз продължавам да го искам. Поне да изкара сезона. Поне да изкара сезона и след това вече... Тут даже смешно говорим, да той е прав, че не е треньор за матч или за 9 матча, там колкото остава до края на сезона. Не е сериозно да говорим да доискара сезона, па да изкара матча с ЦСКА София, пък това и онова. Никой е сериозно тогава. Да напусне. Ами, Жоро, предаването говорим двамата, много добре знаеш от колко време апелирах да се постигне разбирателство между силните фигури на Герена. В кавички точно обратното. За съжаление... Няма по-голямо разделение от момента, говорим по-скоро на ниво управление. И на всякакво ниво. За съжаление, на мен наистина ми е болно да гледам как в социалните мрежи фенове на Левски се обиждат един друг. Заплахи летят, сираковисти, ивковисти, стоиловисти и така нататък. И каква е разликата? Какво значи сираковист, ивковист? Всеки един от тия... И насковист. Всеки един от тия тримата, които изброих, съм убеден, че
че милее за Левски. Милейки за Левски, те в момента с тези действия рушат Левски. И в името на Левски това кам трябваше да седнат и да се разберат, ако трябва да се затворят една седмица в една стая и докато не си уточнят отношенията и докато не почнат и тримата да гледат в една посока, да не излизат от тая стая. Да, не, но Левски остава. Да, ама не. Да, ама не. И затова в момента и публиката на Левски е разединена. Слава Богу, вчера не се прояви това нещо. Слава Богу. Не се прояви заради врага. Но на... Продължавайки тези процеси, това ще ерозира. Самия клуб ще го ерозира. Така мисля сега, не искам да бъда крайна инстанция, но то е неминуемо. И тази ерозия се пролича и в даренията, предполагам, и в посещаемостта, рано или късно. За съжаление, аз също мисля, че няма начин да не се отрази всичко това, което се случи. Да, дай Боже да има много по-малък от очаквания ефект. Тоест това, което и ти казва току-що, и за даренията, и за посещаемостта, и за какво ли не да бъде минимализирано. Макар че според мен е крайно време, че спря се разчетена дарения, то за момента е неминуемо. При положение, че няма кой да извади да ги погаси тия пари, необходимо. Ами, сега ще видим с тази акция, която се поде за увеличаване на капитала, да видим там какво ще се случи. По-скоро това е пътя и да, може би членски внос. Да видим и генералния спонсор, какво ще направи, очаква се да изкупят сериозно количество акции. Това новото сдружение, което беше направено с учредители Наско Сираков и Даниел Боримиров. А какво ще кажеш за Левски на левскарите? Жоро, всеки един, който милее за Левски, който мисли доброто за Левски, който може да помогне на Левски, не мога да кажа нищо лошо. Да, има там много тежка, остра критика към мажоритарния собственик. Ами, виж, аз това не го одобрявам. Това не го одобрявам. Остра критика е, бих казал, така мек израз. От тая гледна точка, че едно на ръка, че Наско Сираков е една от, ако не най-голямата, една от най-големите живи легенди на Левски. Мнозина го слагат и директно след Гунди. Има известно право, да. Донесъл ни не малко радостни моменти. Второ в момента, дали на някой му харесва или не му харесва, Наско Сираков е мажоритарния собственик на Левски. И аз съм убеден, че със всяко едно действие той иска да, свое действие, той иска да извади Левски от блатото, в което тънеше допреди година и половина, две, ако щеше допреди той да вземе акциите. Ход номер едно му беше връщането на Станимир Стоилов. Мари консолидира цялата левскарска общност и всичко тръгна наистина по мети масло. И с дарения, и с победи, и с игра, и с евротурнири, и с какво ли не щеш. Иво Ивков за мен също се върши прекрасно работата. Просто това, което се изгради, не биваше така да бъде разрушавано. Не биваш. И сега? А това, че Левски на левскарите имат по-различно мнение, по-различна визия за това как трябва да продължи да се развива Левски от... Да не кажем, е по-различно от... мнение. То е директна атака срещу мажоритарния собственик и то е брутална атака. Би, да, защото... То не е изказване на някакво мнение. То направо е махай се от тук, идваме ние. За това казах, че по този циничен, брутален начин атаки срещу нас, ако не ги приемам, нали го казах? Али, ясно, той ще отказвам мнението, но мнение е малко... Но тези атаки са породени от факта, че те искат Левски да се развива по друг начин. Мисля, че другия начин е по-правилен за развитието на Левски. Левскарството е една огромна общност. Няма как всички бъдат на едно мнение. Кое е обединяващо? Значи, тук за мен има нечи интереси, които диктуват нечи действия. Без да уточняваме. Така си мисля. Така си мисля, защото в противен случай така яростно
При положение, че Наско няма за готовност да бъде атакуван. Наско, когато дойде Кубакова, беше жив умрял, беше само трябваше да му фърят отгоре две лопати пръст и всичко приключваше. На практика. А за това как, че в момента... И за какво да го атакуват Наско? Значи е заиграло с спонсора, който на практика помогна безумно много. Еми на практика спонсора има никак не малка роля в това Левски да оцелее. Точно в най-трудния момент те бяха единствените, които подадаха ръка на клуба. Дадаха ръка, чистиха се. Дълго е стари много и толкова, футболисти, треньори и щабове, си спомням, треньорски по 1 милион лева там. И толкова атакувания договор за 10%. Аз съм категорично на мнението, на което са мнозинството Левскарич. Няма как да вземаш 10% от дарения, от дюш, от членски карти. Аз го знам, те не са ги взимали. Но веднага договорът е променен, тези дарения са отпаднали, да, процента върху тези три аспекта са отпаднали, даже е бил направен с задна дата, анекс или каквото и там да се води. А освен всичко друго, фактурираните суми не са поискани също така. Жоро, това с не са поискани... Аз не знам поради каква причина, предполагам, че... Не са поискани, ама във всеки момент реално могат да ги поискат. Ето и Бошков може да ги поискат. Еми това казвам. Кажа, при Бошков, докато го няма черно на бяло, че не е отписан дълга... Ще видим сега, аз не искам аз, да ще видим някой на долу, не? И с това не казвам, че вярвам, че Палмс би, че си поискат дълга. Не го вярвам. Но не е невъзможно. Не. Всъщност, Слънсев се опита някаква подобна схема. Точно за този договор за управление, който се яви ябълката за раздора, аз бих разбрал Наско Сираков при подписването му. Той реално нямаше друг полезен ход. Да, не, в крайна сметка даваш 5 лева, взимаш 50, разбираш. Или поне така си мисля, че тогава притиснат от обстоятелствата, само и само да спаси Левски, може би е бил съгласен да влезе в съюз с дявола, знам ли. Пак ти казвам, взимаш 50, даваш 5. Ами взимаш 50, даваш 5, ама примерно и взимаш... По-добре взимеш 100 да не дадеш нищо. Ама взимаш Хосе Кордоба за, примерно, за 50 хиляди, продаваш го за 2 милиона и половина, нали? Сега ако тренем за трансферите, там нали всичко е стано, пък се съгласно на Мари. Не бе, Джо, аз се опитвам да погледна от двете страни. Да бе, ясно. Мисълта ми е, че този договор за управление, тези 10% от приходите, и то вече от част от приходите, Памос бе дава примерно 20 милиона, до сега са фактурирани към 700. Това искам ти кажа. Аз за това към Памос бе, наистина, според мен, изиграха основна роля в спасението на Левски и най-малкото заслужава такова отношение. За мен има това са опити за установяване на нов въстови център, който да изземе функциите на сегашния. И това се прави чрез определено от въздействие, точно върху Мари и Воивков. А за тях стоят определени среди. Това е моето мнение. Без искам да визирам или да установявам кой, кого и защо. Аз теория на конспирациите не искам да влизам. Не са теория на конспирациите, това е мое мнение, което е споделено от доста хора, сигурен съм. Но... Това беше възможно най-лошия сценарий, който можеше да се случи на Левски. Имаше и по-лош. Ами, да, то само един беше по-лошия вариант. Но в крайна сметка, пак казвам, когато акциите на Левски се разнасяха като парцали из цяла София, единственият, който се осмели да ги вземе, беше Наско Сираков. Сложи си името, излезе с лицето. Поел отговорността, макар със сега... Не забравяй първия, който се осмели да ги вземе. Макар с ясното... аз казах, като се разнасяха като парцали и София и Италия, разбрах кого визираш. Не, то си е факт. То се въртяха нас глутница от камери и репортери. Това беше изключително унизително. Обикаляха цяла София и беше чудо на чудеса. Това не е халваджийски тефтери. Ами то всичко тръгна от... Айде, много назад от тях. Тогава единствено Наско излезе с името си с... Всичко тръгна от изгонването на Бошков на практика. Абдикирането му от клуба. Но там вече отиваме в политическите... Какво означава абдикирането? Абдикира. Те му взеха лотарията.
атакуваха бизнеса му, тогава държавата, с обвинение, че е дължник с много големи размери и той приключи. И от тогава тръгна голямата криза. Та... При положение, че имаше и футболист с много тежки договори финансово. Та лека по лека Левски се стъпи на краката. И финансово, и спортно-технически. Като не искам тук да се отнема заслугата на нито един от четиримата силни. Аз не мисля, че говорим за това. В принцип, твой е призив. И бих мисля, че на всеки разумен левскар призива е да има обединение. Както и беше моят призив още от 6 месеца в другия клуб. Там сега дали има обединение, друга тема. И просто сега наистина не трябва да стихва фенската подкрепа във всяко едно направление. Колкото и да е трудно, колкото и да е тегаво, колкото и пак да виждаме надвисването на черни облаци, не бива. Не бива да стихва фенската подкрепа. А пък предстои сега ти първа вече увеличаването на капитала, да видим феновете колко акции ще закупят, генералния спонсор колко акции ще закупи. Дали това новото сдружение под някаква форма и то ще се включи? Ще видим. Левски трябва да бъде спасен. По един или друг начин Левски трябва да бъде спасен, а това според мен задължително минава през обединение на всички фронтове. И не мисля, че тия Даниил Боримиров каза, че не е война, само че според мен се е жива война. Обърнатите знамена в сектор Б, знаем кога се обръща едно знаме на обратно, на война. Така че колкото и да е силна тая дума, както каза Даниил Боримиров, за мен в момента се води жива война в Левски, която не само тая, нито една война не е довела до нищо добро. И тая няма да е по-различна. И най-лошото е, че губещия ще бъде Левски, ако се продължава. Добре, искаш ли да спием до тук, защото доста разширихме формата на Кота Спорт. Така не, че подновяваме. Доста пропуски направихме и трябваше и още малко по наваксам. Ще още мачове. Ще говорим по темата, ще има и развитие по темата. Мисля, сигурно ще има. Но да. Аз очаквам развитие и по другия отбор. Червения отбор. Интересни неща. Да видим. Да видим.